Магазините на булевард Сливница в София са на път да фалират заради ремонта на кръстовището при Лъвов мост. Откакто движението по северното платно на булеварда е спряно, клиентите са намалели драстично, а оборота на търговците е спаднал до минимум. Един от собствениците на магазин в тази част на булевард Сливница е Олег Бали. Той споделя, че много скоро ще му се наложи да затвори заради ремонта. Потока престана, хората не идват и както виждате, даже няма откъде да се минава, за тротуара е разбит. Общо взето сме обречени на бавна смърт. На втория, третия месец максимум ще бъдем принудени да затворим. От 3 дена е затворено, просто вие сте петия човек, който влиза тук. Емблематичните за булевард Сливница магазини за авточасти също са пред фалит. При нас никой не идва вече. Направо ни убиха. Нямаме никаква работа и не знам какво ще правиме. Северната част на булеварда ще остане затворена до 1 юли. След това ремонтните дейности, заедно с негативния ефект върху бизнеса, ще се преместят на отсрещния тротуар.